Сега към едно ловно поле в община Средец. Сеца Алексова е там. Ще ни срещне с концесионера на ловното поле. Той пък как посреща нелегалните и незаконно влизащи в България мигранти. Ще разберем сега на живо. Даже има и нарочни кадри, които можем да видим. И тогава да отидем при цеца Алексова. Добро утро на Цеца Лексова. Кадрите ще гледаме, а тя ще ни обясни какво виждаме точно в момента. Добро утро, Ани. Намираме се в средата на Сранжа планина. Само на няколко километра от тук се намира турско-българската граница. Само да кажа, че тук се намира и ловното поле Осман Баир, чието концесионер ще ви покажа след малко. Тук в това ловно поле ловците може би поставиха началото на това да бъдат задържани и да се правят така наречените граждански арести на мигранти. Лично бившия директор на гранична полиция, генерал Илия Илиев принуди мигранти да останат на място, докато дойдат униформените, за да бъдат официално регистрирани в България. Георги Манев е до мен, концесионерът на ловното поле. Господин Манев, вие поставихте така началото на цивилизованото задържане на мигранти и може би така наречените граждански арести. Как ги посрещате и как реагирате на тези кадри, които през последните няколко дни Взривиха публичното пространство с връзването с свински опашки на чужди граждани. Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо искам да не се съглася с това, което казахте преди малко. Ние не сме поставили нико начало на така наречено задържване. Ние просто в момент на ловуване, на, на, когато видим мигранти, започваме да се уведомяваме гранична полиция, Всъщност ние не правим нищо друго, освен да ги успокоим, да застанат до нас, защото е необходимо около 10 минути да дойдат от мястото, където са разположени гранична полиция, доловното ми поле, и оттам вече гранична полиция се върши перфектно работата. А, така Има че, ме е, ме видеокадри. Да, имаме ни видеокадри. Разкажете ни къде, как ги засякохте тези мигранти, те са били голяма група, какво се случи, как ги предразположихте, така че да останат на място, да не се стига до насилие, до връзване, до заплахи. Първо призовавам всички граждани да се действат на гранична полиция, виждайки беженци, дали са мигранти, дали са економически беженци, каквито и да са. Това е по установения ред, трябва да се провери точно какви са. Ние не сме хората, които трябва да, да го установяваме, да задържаме, да проверяваме или пък в най-лошия случай, които правят тези така наречени много излюпени патриоти, да грабят тези хора. Uh, трябва да има пълно съдействие на всички хора, които имат имоти uh, около границата, защото виждайки някой, който навлезе в зелената граница, да могат да дават, подават сигналите. Разкажете. Това е, да. между, това е разликата между тези последни клипове, които mm -hmm. видях и се възмутих, и това е разликата между това, което ние сме правили до сега. Как я... действате Вие? Как действате Вие? подаваме сигнал на гранична полиция, гранична полиция а, идва на място, а, ние всъщност наблюдаваме тяхните действия, защото ние сме нашия ловен участък, а, проверяваме се багажа, вижда се, а, виждал съм включително, че имате наркотици, това, което искам да обърна внимание, защото, за да могат да вървят повече, те употребяват а, а, такъв а, наркотик, извлечен от мака, а, който включително и ред були, може да имате и кадри на, на вътре в самото стопанство, хвърлят навсякъде, всичко е безобразно, но а, около две-три групи сме засичали, които, а, които няма как да се локализират за 5 минути след обаждането на гранична полиция в район от 20 км и вече ги няма. Интензивни агресивни до някъде бих казал, но ако с. А, Давам ви един пример, ако с подходящите средства и начини успееш да, ги, да, ги, да им задържиш вниманието, те, сигнализирайки на гранична полиция, гранична полиция се перфектно работата и това е различният начин и подход. Давам ви още един пример. Една възрастна жена преди, мисля, че една седмица, беше поканяла в къщи. Uh, няколко такива иммигранта от uh, село, което се намира близко до Браздата. Uh, Обади се в същото време на гранична полиция, те идват и си свършват работа. Както няма, вас? няма граждански арести, няма такива противозаконни uh, правила, норми. Вземат ли им? Uh, колко им вземат каналджиите, за да могат uh, да ги легализират тяхното пребиваване? Вие казвате, че се вземат пари, вика се телевизия, за да се официализира. Разкажете ни? Чувал съм, че 500 евро на човек се плаща на някой от групата. Другите не знаят за какво става въпрос. Коя група? Гражданските? Гражданските арести. Да речем, има деца или така наречените нови патриоти, които наистина са си патриоти. Искат да отидат да направят нещо добро за държавата. Само, че те не познават законите. Някой от тях има, да речем, оговорен, оговорен канал, в който в даден момент мисля, че по вашата телевизия беше излъчено, точно в даден момент, случайно, пък видели някакви мигранти. Нали, случайно, аз имам 50 излита, съм виждал а, и сме а, направили превентивни мерки на около 200 души около Какво са, ми казвате, групи. че хора от гражданските а, отряди имат договорка, вземат пари? Точно така. Това е един от вариантите, в който участват другите момчета, които са наистина патриоти, но просто са заблудени и а, някой от тях а, взима една сума, когато а, извикам телевизия, извикам и гранична полиция, Следващите действия на гранична полиция вече са ограничени. Това, което цяла Европа и целият арабски свят знае, че България е гостоприемна страна, е това е благодарение на добрата работа на гранична полиция. Това, което мога как, да ви кажа... Каква е тарифата? Каква е тарифата? Аз ви казах, 500 евро е да останат в момента в България, защото... На човек ли ми казах? Да, на да, човек. 20 човек са 10 000 евро. А, в момента, защото не могат да преминат вече, виждате какви драстични мерки взимаха и Македония започват да минават от България и искат да, не да минат от България, ами да просто да бъдат регистрирани. В момента, ако отидете в Елково, там където са а, където са настанени такива мигранти, може да видите, че всичко е празно. Няма никой. Регистрират се в България, но това пречи на социалната ни система. Очаквате ли сега гражданските отряди да скочат срещу вас за това, което казвате, че един от тях вероятно взема пари, а другите са чиста проба родолюбие? Нека между тях да се разбират. Кой, какво прави, защото аз всъщност не съм страна в тяхното действие. Искам просто да призова обществото да реагира правилно, адекватно, наистина, да подпомага гранична полиция, но да не се правят такива, такива неща. Мога да ви дам един пример, да речем, с господин Марковски, който даде чисто юридически пример за това нещо, но виждам, че явно нямам време за да ви го споделя. Затова призовавам всички да се действат на гранична полиция, гранична полиция, знае умее да се върши работата. Ние сме свидетели. Просто трябва да бъдем по-гъвкави и да не правим а, такива неща като насилие, защото след това може да се получи много по-обратен -по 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 ефект а, а, за страната. Ни. Благодаря ви, господин Манев. Колеги към вас, към студиото. Цеца, благодаря ти. А сега ще ви покажа